Здравейте, фенове на картинг състезанията за издържливост. Вие сте с поредния епизод в канала ни, който отразява представянето на нашия отбор СКР Junior в състезанията, организирани от Karting Events България. Отново сме на 12 часово състезание, на този път на пистата в Хасково. – 25 октомври, картинг писта Хасково, а ние отново сме с 11 деца, разпределени в 4 отбора. СКР Junior 1, Димо Бусаров, победителят в категория Gold от 8 часа на Хасково през месец май, ще кара заедно с Живко Бустанджиев, който през последната една година не е записан нито едно състезание по ендюранс. СКР Junior 2, Славея Даскалова, Рая Драганчева и Крум Димитров. СКР Junior 3, Марина Танкишева, Карим Сиям и Даниел Иванов. СКР Junior 4, Николай Дели Иванов, Орлин Стоянов и Ива Ива, като Орлин и Ива са абсолютни дебютанти и за първи път ще участват в подобно състезание. Единствено Junior 1 се състезава в категория Gold, всички останали отбори са в Silver. Като с отбора на Junior 1 пристигаме в Хасково с амбициите да се борим за победа в категорията, въпреки че, както казах, Живко не бе взимал участие в ендюранс състезания от цяла една година. Този факт естествено даде своето отражение по-нататък през уикенда. Димо и Живко от Junior 1 бяха много бързи в тренировките, като Димо спечели една от сесиите, а Живко бе в топ 4 в 3 от тях. Това обаче не бе успокоително за двамата, тъй като те не можаха да направят нито една тренировка в обратна посока на пистата. Причината за това бе, че точно когато започваше първата им тренировка в обратна посока, над пистата завря дъжд и организаторите промениха конфигурацията на пистата в съответствие с регламента и следващите 3 тренировъчни сесии се проведоха в конфигурация за дъжд. Това е конфигурация, която намалява скоростта в най-бърза част от пистата и добавя един допълнителен завой. Причините да има такъв вариант, разбира се, безопасността на пилотите. В първата сесия, която се проведе на изцяло мокра писта, Живко и Димо бяха много по-бързи от останалите пилоти, като пред тях бе единствено Николай Върбицалев, който бе излязъл на пистата с друг картинг, за да има от първо лице информация за състоянието на пистата в този момент. Преди да започне втората сесия, дъждът спря и се появи слънце, като пистата започна бавно да изсъхва, а Димо и Живко отново бяха много бързи, като показаха страхотна адаптация към изсъхващата писта и с всяка обиколка подобряха времената си, оставайки неизменно в топ 5 на класирането за тази сесия. В третата сесия пистата започна много бързо да изсъхва и в края на сесията вече бе напълно суха. Тук Димо бе най-бърз от всички, а Живко остана четвърти, като Димо се оплакваше от картинга си, което бе доста странно предвид първото място в сесията. За последната четвърта сесия пистата вече бе напълно суха и организаторите отново промениха конфигурацията на пистата за суха писта. Тук изненада поднесе Карим Сиям, който спечели сесията. За Карим това щеше да е едва второ състезание след уикенда в Кюстендил преди 2 месеца. Димо, приключиха твоите тренировки. 4 за днес, трябваше 2 да са в обратна посока, 2 в права, но заради това, че заваля дъжд, точно в момента, в който започваше първата твоя тренировка в обратна посока, организаторите промениха съвсем разбираемо, промениха посоката на движение и всъщност всичките ти тренировки, които ти направи днес, бяха в права посока, като първите 3 бяха в правата посока, но в конфигурация за дъжд. Едва последната вече беше, както си беше предвидено по нашата стратегия, в права посока за суха конфигурация. Интересно беше,
В две от тренировките ти беше наистина много бърз. В първата беше с второ време, като изоставаше единствено от Коко, който беше излязъл да тества условията на пистата. Всички други бяха много зад теб и Живко. Живко беше непосредствено зад теб на трета позиция и всички други бяха на над една секунда вече зад вас. Но по-интересно ми стана в третата сесия, когато ти беше най-бърз от всички, слезе от картинга и каза, че този картинг е счупен. Картинга наистина беше счупен. Аз лично, особено в началото на сесията, на излизането от бокса, отпуснах ръцете и картинга просто тръгна да дърпа надясно зверски. Трябваше да завия няколко пъти, за да не излезна в тревата. Разбира се, направихме достатъчно обиколки, за да се адаптирам към картинга, да видя къде завия повече, къде не дозавива. Сесията беше в изсъхващи условия, т.е. пистата се променяше с всяка обиколка. Карах зад един от нашите конкуренти от май месец, който, създаваше ми така наречения слипстрим, т.е. можех да се възползвам от изтеглянето. За BTW говориш? Да, за BTW говоря. В завоите, където той минаваше, аз гледах или да мина където е той, или от предишната обиколка да направя анализ той къде е излезнал по-бавно и да излезна по алтернативна траектория, за да се доближа до него. И най-вероятно просто така се е случило да дам най-бързата обиколка. Аз не се чувствах комфортно в този картинг. Имаше особено много място за подобрение в първия сектор на втория. Той спада втори завой, който е десния, тъй като този картинг някакси надясно кормилото не искаше да отива. Можеше да го взема малко по-вдясно и още над 10 максимум да спечелим. Добре, след тази сесия ти смени картинга и за последната четвърта сесия се качи в друг картинг, с който обаче постигна 19-то време в сесията. От този картинг последния си много доволен. Да разбирам ли, че е хубаво да ти се падат счупени картинги, за да си по-бърз? Не, тъй като в последната сесия имахме няколко фактора, които повлияха. Първо, картинга, който се качих, беше в трета колона, която я пуснаха последна, т.е. пред мен беше целият трафик. След което отвориха вече не конфигурацията за дъжд, а обикновената състезателна конфигурация с нов асфалт, който се хлъзгаше повече. Първите обиколки, даже бих казал цялата сесия, редовно имаше жълт флаг на този завой. Трафик имаше много, повечето хора може би не бяха карали в изсъхващите условия, за тях беше сякаш трудно да се адаптират, правиха грешки, постоянно карах под напрежение, бях внимателен, удариха ме няколко пъти, аз ударих няколко хора няколко пъти, без да е било нарочно, просто така се случи. И общо взето цялата сесия прекарах в трафик. Имаше място за подобрение, не казвам, че съм се справил добре, но бях доволен от картинга, тъй като влизаше добре в завоите, където можеше да го усети как влиза. Тоест, какъв е извода? Не винаги трябва картинга да ни харесва, за да сме бързи. В общо взето да, въпрос на адаптация и на... Да, не знам какво да кажа повече. Благодаря ти. Мерси. Живко, приключиха и твоите тренировки. В четирите тренировки, които кара, в 3 от тях си в топ 5, съответно трето, четвърто и накрая отново трето място. В нито един момент ти не се оплака от картинг, който да не ти е бил удобен, да е бил счупен, както каза Димо за единия картинг. Как ще коментираш тренировките днес за теб? Смятам, че изминаха много добре, извадих късмет с повечето картинги, но естествено последната сесия теоретичното ми на рейсбъркса ми покажеше 52.3, което беше времето и на първия, така че смятам, ако не бях затворен в трафик през цялата сесия, ще да направи първо време в тази последна сесия. Само да кажа, че първият в тази сесия отново от нашия отбор, това е Карим Сиам, за когото това е второ състезание и наистина този негов резултат е впечатляващ. Да, според мен е впечатляващ и се надявам много повече да му се случва такива неща. Обаче има нещо, което ме притеснява и това е, че днес не успяхме да направим никакви тренировки в обратна посока. И смятам, че утре може това да бъде много лоша изненада във втората част от състезанието.